И така, здравейте хора, аз съм Николай Пашов и днеска трети клип ще направя в YouTube как се отваря шише с вода и как се затваря шише с вода и как се пие вода от шише. Значи, ето това, който не знае как се нарича, това е капачка. Капачката, ако я въртите надясно, не можете да отворите шишето с вода, няма как. Обаче, ако завъртите капачката наляво, ето така, шишето с вода ще се отвори. Ето, отвори се шишето с вода. Видяхте ли? А сега ще ви покажа как се пие вода от шише. Даже водата си е доста вкусна, бих казал аз. Девин извор все пак. И сега много е важно да ви обясня едно нещо. Когато тръгвате да пиете вода, трябва да преглъщате. Защото ако не преглъщате, може вода да ви влезе в кривото гърло и да се задавите. Затова внимавайте, ето. Вижте как аз преглъщам. Видяхте ли гърлото какво прави? Това е много важно и вашето гърло да го прави. А сега ще ви покажа как се затваря шише с вода. Ето така. Хоп. Капачката оставяте така и капачката завъртвате наляво. Хоп. Шишето с вода се затвори. YouTube канала ми е Ники Пашов 4292 на английски. Който не знае как да ги направи тези неща, изгледайте този клип, надявам се да съм ви бил полезен. От мен е толкова, лек и спокоен ден на всички, живи и здрави, прави корави бъдете. Девин извор на вода. Можете да си я купите от всякъде.